Здравейте на всички! Днес е денят на Ботев и падналите за свободата на България, но преди всичко, преди да започнем с днешното издание на темите, вижте и чуйте какво предстои да видите в двете му части. Отбелязваме деня на Христо Ботев и на загиналите за свободата на България. 144 години от гибелта на поета-революционер. За паметта, подвига и честа. В студиото младите учители по история, братята Кирил и Георги Станеви. И още. Последно с Богом с Христо Явашев Кристо. Спомени за величието на таланта. Говори изкуствоведът Филип Зидаров с ексклузивни кадри от интервюто си с световно известния български художник и съпругата му Жан-Клод. Най-рядко такъв род чествения, като този на 2 юни, минават протоколно, като че ли сме свикнали с тях, с героите, с тяхната саможертва, с употребата им за различни цели. Какво помним и какво знаем за историята и за нашите герои? Това ще питам и ще чуем отговорите на нашите гости в студиото, учителите по история Кирил и Георги Станеви. Здравейте! Здравейте! Какво е вашето усещане за 2 юни с оглед на това, което анонсирах току-що? Започвам с Кирил. 2 юни един емблематично трябва да се отбелязва, защото това са хора, които колко няма да омръзна да го повтарям, че това са хора, които са дали своята младост, своята саможертва, за това да бъдем да просъществуваме като нация, като държава. Интересно е, даже докато пътувах към студиото и така с вас, когато си говорихме преди да започнем, ние заслужаваме ли изобщо да имаме такива герои? С обстановката, в която сега наблюдавам, с тенденциите, с целият хаос, който се намира цялата държава. Не искам да политиканствам, не искам да го обръщам изобщо на политика, но си задавах този въпрос. И кафе, и наистина започна едно съмнение в мене, дали тези хора, които са дали своята младост, пак ще го повтори саможертва, защото Ботев, той е един младеж на 28 години, загива и той поставя пред себе си, пред най-милото живота си, отечеството. И това не са някакви празни приказки, той сам го казва в различни цитати, човек, който не обича родителите си, семейството си, той не обича отечеството си. И искам и се да разсея тези съмнения. Ако Георги може така и той да ме контрира по някакъв начин, но с такива и даже попаднах на един цитат, т.е. даже не цитат, а мнение, извинявам се, на млади хора, че този празник бил социалистически. Къде се връщаме чак по социалистическо време, как го делим това на ляво, на дясно. Използват се тези моменти, за да така една минута мълчание, която се всеки един, който е в се уважава и изобщо уважава историята, вместо да се да поклон пред всичките тези велики герои, ние го обръщаме на политика. Добре, сега въпрос към Георги, личността на Ботев. Поета гений, революционер, който много добре знае какво ще му се случи след встъпването на Козлодуйския бряг. Тази саможертва, която неминуемо ще последва. Той го е написал и в творчеството си и в статиите си. Как приемате обаче създаването на този негов митичен образ? Благодаря за въпроса. Първо, за да разглеждаме Ботев, трябва да си отговорим на въпроса в кое време е живял той, за да разберем неговата същност. 19 век е едно много противоречиво време. Време на изпитания, време на революции. Тук Ботев, ако трябва да разглеждаме неговата характеристика, трябва да кажем, че голямо значение за неговото изграждане, неговата същност, играят два основни момента. Първият основен момент, това е училището, реалното училище, което той така и не успява да завърши, но това не пречи да е един самороден талант, гений, буквално, което това си оказваме. Другото, по-важното е училището, житейското училище, което формира Ботев три елемента.
един от основните, това е бедността. Познава от много малък този елемент бедността, тази черта, характеристика. Защото, спомням си, един цитат Ботев отправя към големия Христо Георгиев, един от братята Георгиеви, послание да му даде няколко лири, за да се облече. Христо Георгиев тогава отговаря: аз не знам какво ще се случи с него, но скоро историята ще даде този отговор. Другото нещо, което формира в Ботев неговите възгледи, това е емигрантството. Не трябва да го забравяме. За емигрантите блянат по освободена България, това е мечта. Една сбъдната и нереална мечта. По-скоро нереална и в последствие сбъдната. Това е много болезнено да гледаш през Дунава България и да не можеш да минеш отвътре. Да, той е убеден именно в емигрантската организация като подпомагаща едно бъдеще освобожение. Третия елемент, с който не трябва да го забравяме, това е революционен възглед, който формира именно този идеал и кауза. Затова 19 век аз го определям точно като векът на силната любов и разгарящата се омраза. По-ботевски, силно да любим и омразим. Добре, към Кирил въпрос. На времето нас ни учиха, че клишето беше горе-долу следното. Ботев е умрял, но той ще живее вечно в сърцата ни. Сега вие как предавате този образ, тази личност, неговото дело? Тази канонизация на Ботев може би и до ден днешен продължава и мисля, че е с право. Вие тук казахте двамата в разговор, Георги, дали, че той е гений. Наистина той е гений. В какво се изразява неговата гениалност? Каквото е по-различен от всичките, които са дали своята саможертва? Именно този 19 век, възрожденския период, ние знаем, че той е поет. Още като младеж, като ученик, един около 15 годишен, когато издава първото си стихотворение «Майци си». Ето тук е неговата гениалност, защото той твори в това време, където езикът все още не е толкова шлифован, не е толкова обогатен и ние сме под едно владичество, османско владичество. Не се предстоявам да го казвам, между другото, че защото сега има всякакви спекулации за присъствие и така нататък. Трудни времена и това е неговата гениалност в тези младежки години, той да се умее да бъде поет, войвода, революционер и да съчетае всичките тези качества в себе си. Не случайно 1924 година, ако не ме лъжи паметта, има една банкнота в обращение, 5000 лева, мисля, че, където от едната страна е цар Борис III, от другата е Ботев. Значи той даже е сравняван като нещо не по-малко от един владетел. Той е много повече, защото действително има, може би, два неоспорими образа в народностното създание. Единият е Левски, другият е Ботев. Те вървят ръка за ръка. Но и в двата случая, в тяхната гиба имаме предателство. Поне последните данни за смъртта на Христо Ботев говорят за това. Защото на времето имаше една много, как да кажа, налудничева хипотеза за някакъв турски аскер с найперис от 2 км, който прострелва Ботев със сърцето. Но последните изследвания говорят за това, че може би Ботев е убит от неговите, как да кажа, съидейници и четници. Вие как предавате тези нови знания на вашите съученици, Георги? Има няколко хипотези, действително, мисля, че са 4 някъде, от това, че е така покусен от вражески куршум, до че това се е самоубил дори. Да, има и тази хипотеза. Хубаво е да работим, нали, с факти, с доказателства и разглеждаме ги специално пред учениците, всичките тези хипотези. И докато все още няма така ясна позиция, не бих искал да се наемам с тази тежест, да твърдя едно или друго.
Официалната версия е, че той е покусен от вражески куршум, което е по-малко вероятно с оглед обстановката, в която се е намирала, така проучването, както вие ги споделихте много правилно. Да, защото има вече топографски проучване, къде са намирали турската потеря, къде са намирали четниците, войводите и така. Допускам, че най-вероятно е бил предаден. Това, не е, това между другото, не е някаква случайност в нашата история. Да, точно за това иска да поговорим. Георги? Ами в тази връзка Ботев, още с пристигането на Козлодуйския бряг, той е изненадан именно от това, че очаквал български въстаници да дойдат на помощ. И той това не се осъществило. Още повече, че имаше и една негова реплика от труда. Нали, този народ ли съм тръгнал да освобождавам? Дали във връзка за това, че има едно име, Димитър Мазната се казва, който му е искал от Ботев пари за това, че е нахранил четата. И Ботев имал изключително голямо разочарование. В тази връзка не случайно много хора се дразнили около него. И допускаме и тази версия действително, че най-вероятно може да е бил убит от сподвижник. Аз да поговорим и малко повече за това, за нашите национални герои, за предателството. Ние споменахме Левски, ако приемем, че Ботев е бил предаден от своите, но Бенковски също е предаден от български. Най-големите български герои намират своята трагична участ благодарение на предателството. Как си го обяснявате? Аз точно затова тръгнах с тези съмнения, които ви казвам. Заслужавам ли тези герои като народ, защото интригата, зависта, злобата, аз по този начин си го обяснявам. Как иначе един човек, който е тръгнал да освобождава, да е тръгнал нещо да прави, да събира пари от организации, това е много сложна история. Това е даже нещо като политиката, нали, който сега тръгне да прави организации. И този човек само, че го прави с ясната идея, че отива на смърт. Как с 200 човека ще отидеш да превземаш империя и то с модерни оръжия и всичките си показатели. И аз мисля, че за мен това е просто завист, злоба, интрига. И ние може би затова до ден днешен виждате, че някакси не мога да изплуваме от блатото, имаме толкова богата история, толкова герои. И за какво е всичкото това? Нямам. Наистина, в основата, поне за мен, не искам да бъда негативен, критичен, но поне така си го обяснявам. Аз мисля, че Ботев, само можем да създаваме хипотези, но той е имал, така ще използвам думата, едно тревожно чувство за гражданската култура на българския народ. Той винаги е смятал, че българинът не трябва да е примирим с това, което е като положение в собствената си държава. Дори не трябва да примирим с това да бъде роб на самия себе си. И в тази връзка смятам, че Ботев ясно си е давал сметка, че в повечето случаи е бил сам. И е възможно да бъде и убит по всякакъв начин. Как успявате да предадете онези исторически събития от преди 140-150 години, така че да бъдат по-интересни на учениците? Защото това не е век и половина. Това са цели епохи, които ги делят. Тогава и сега е нещо корено различно. Може би непонятно. Няма интернет, няма забавление, няма молове. Изведнъж национален герой, който отива на сигурна смърт за някакви идеали. Аз в тази връзка трудно можем в днешно време да си обясним какво означава да дадеш живота си за свобода. Колко от нас се замислят над това нещо. И особено, когато си млад, да жертваш себе си в името на някакъв идеал. Това, което казвам и на учениците, давам по-скоро един пример. Когато се качва Ботев на кораба Радепски, превземат го. 17 май 1876 той пише едно писмо до своята любима Венета и малката им дъщеричка, която има няма 40 дена. Той пише, казва, нали, и ако умра, после, след отечество, най-много съм обичал от тебе. Тоест, това е за Ботев. Това е да се разбере, че той, за него свободата и смъртта вървят заедно. Това е, не можем да ги разделяме от едно друго. Той е знаел, сигурен е бил в смъртта и готов бил да умре. Още даже с влизането си на Козлодуйския бряг,
отива на брега с сабията си, между другото мога да кажа нещо любопитно за тази сабия, прави един кръст и казва: братя, тук сме се родили и тук ще измреме. Това е нещо, което човек само трябва да така дълбоко с сърцето си, с душата си да осмислите тази гениалност. Аз само да го допълня, понеже каза този любопитен факт. Тази сабия всъщност е дадена от неговия брат Кирил Ботев, когато слизат от Радецки, защото той си забравя сабията. Един революционер, който не си носи сабията, е малко така странно. И тази сабия е дадена от неговия брат Кирил Ботев, пък за нашите зрители Кирил Ботев е и така една популярна личност. Той е генерал, заместник, министър, мисля, че на отбраната при Фердинанд. Така че Ботевата фамилия е дала своя дан в нашата история. От тук насетне, какво според вас трябва да се промени? Имаме две минути до края на нашия разговор. Мислете си накратко като отговори в учебното съдържание, така че нашата история да бъде по-близка до учениците. Да не отбягват тези дати, личности, събития, да са им по-близки. Може би на въпрос на осъзнаване, въпрос на подкрепа. Наистина трябва да си има и подкрепа от образователните системи, защото тъжното е в момента, че този, който е решил примерно да кандидатства сега, зрелостниците да кандидатства, да речем с... или си избрал някаква дисциплина в университет, той гледа това, което му трябва като предмет, което е нормално, разбира се, и към него се насочва. Пък тази българска история, която ние сега с вас разискваме, тя се учи точно в 12-ти клас. И всичките тия моменти, за съжаление, когато един човек се е фокусирал и си гони целта, това нещо отбягва. Минава между другото. Минава между другото, колкото е така да, така да се отбие номера, което мен лично ме натъжава. Айде да е световна история, пак ще го допусна. Не знаеш, примерно, кой е американски президент и така нататък. Деколонизации и тем подобни истории. Но българската история се подминава точно 12-ти клас и може би в тази насока трябва да се предприеме някакво действие адекватно. И да имаме... Тя се промени с сега, се въведох и нови учебни планови реформи и така. За мен по-скоро трябва да се правят повече възстановки, повече средства да се отделят именно в децата, да отиват на място, да разглеждат тези събития, да почувстват именно моментите, свързани с национално-историческите ни музеи, но не просто така да отидем на музей като на разходка и да едем кюфтета и кебабчета, а да отидем да почувстваме атмосферата, духът на тези възрожденски българи. Тогава можем да говорим за съхраняване на традицията и продължаване на нашата национална култура, свързана с тези личности. Благодаря ви за този разговор. Има какво да се научи от вас. Хора, които сте се отдали на знанието и на преподаването на българската история в училище, пожелавам ви да имате добри ученици, да ви надминат и да изберат историята като свое призвание. Братята Кирил и Георги Станеви за Данина Ботев и Падналите за свободата на България в първата част на изданието днес. Ето какво може да видите в темите и във втората и част. Последно с Богом с Христо Явашев Кристо. Спомени за величието на таланта. Говори изкуствоведът Филип Зидаров с ексклузивни кадри от интервюто си със световно известния български художник и съпругата му Жан-Клод.